Некога то дошил тук, некога не ял кюфте. Кюфте прави се с месо, мляно. Казва се кайма. Кайма се намесва с лук. Не така. Трябва да не съвсем тънък, за да не стопи в кюфте. Да, хороска. Порджане, докато количка стане зрат. Да, получено се. Рано е да се каже. Трябва направиш още. Колбасо, да готвим на български.